Здравейте, приятели! Завръщам се в бошката и да, приятели, малко с закъснение, приятели, но нищо. Днеска не знам кои нива да играя. Хора, не знам, но айде, приятели, ще се мъчим да стигнем до 10 левел, но това ще бъде много. Ще трябва много епизоди на BMX2 или там как се казваше. Дарине, аз те питах, ти ми даваш, така че хора, аз съм го питал Дарин дали ми дава и той ми дава. Аре, приятели. Play, loading. Само да не се появи реклама. Добре, приятели. Чайте малко да намаля звука. Аре, приятели. Опа, чайте. Така с две пръсти аз забравих. О, не. О, не, аз падам. Хора, забравих как се прави. Добре. Аз тази игра не съм бате, брат. Аз тази игра не съм играл от когато... Аз тази игра не съм играл от когато снимах клипче на BMX2. От тогава последно не съм играл. От когато правих клипче на BMX2. О, не. Какво направих, бе, приятели? Аре, бат. Добре. 25 000. Сега сме 185 630. Добре. Ей, паднах за бога. Аре, отгоре ще мина. После да отнем. Той сега ще обърна сигурно. Не умрях за късмет. Пиу. Не! Паде. Добре. Така. Хоп. И малко дрифт и готово, приятел. О, че реклама. Това от тему, приятели. Така. Меню. Аре, сега, приятели, ще играем на другото. Без плащания. Аре, само на другото ще играем. После ще го видя това, което имах безплатно. Не, ще ме извиняваш. Добре. Тук за 28 евро или колко беше, ще ме извиняваш да плащам. Аз пари за храна нямам, те ме карат да плащам 28 евро. Не ми дават много за училище пари, да. Зато и на село трябва да се ходи. Ако вие, приятели, имате село, я пишете долу в коментарите Вие какво село? Вие в какво село? Просто в кое село живеят бабите ви и такива работи. Мен, примерно, Ново Паничарево, там дядо ми е живял като малък. И да. В Бистрец баба ми и дядо ми там живеят, другите ми баба и дядо. По-скоро прабаба ми и дядо ми. И да, другия ми дядо. Затова пишете долу в коментарите от кое село вие, баба ви и дядо ви и дават ли ви много пари. Мен, примерно, ми дават много пари. И да. Аре, дрифт. Ко стана, бе? What the fuck? Ко стана, бе? Хора, играта нещо бъгна. What? Кой е това? Кой да знае, приятели? Така. Давай, златко. Нещо играта бъгна. Бая, добре го направих. Аре, бе. О, не. Сега ще въртя малко. Добре. Мисля, че така повече точки ни давали какво. 100 000, брат. Точно 100 000 май беше. Добре. Пак 100 000, моля. Аз ще мина рекорда. Хора, аз си минах рекорда вече тук.
Аз си минах рекорда. Майко, стигнах 6, брат. Браво на мен, аз си минах рекорда. Я да видим какъв е този съндък. Имам сребърна купа. Без реклами. Така. Аре, стига с тези пари, бе. Меню. Да видим какво ново има. Това какво е този шоп. Моля, за 1 евро да отворя едно такова. Ще ме извиняваш. То в другите игри 1 евро. Охо. Тук даже си имам безплатно. За кой ще плащам 1 евро? Като тук си имам безплатно. Сега, тук съм стигнал 1 милион, затова тук ще играя малко. Да видим тук какво е. Тук също имам сребърна купа. Тук се постара пак да си мине рекорда. Не пак, да. Ето как давал повече точки, бе, приятели. Като въртят тез. Ето. Ето тук ще си мина рекорда. Ще се опитам без да умирам само. Ще се опитам без да умирам. Защото ако умра, това ще бъде много гадно. Давай, бате. 109 000, бе. Браво. А как съм изстигнал 1 милион, чудващо. Маля, аз май си мина рекорда, бе. Чакайте, бе. Аз още с гръм и трясък почвам. Не, аз умирам, май. За малко да умра, видяхте ли? Мале, аз се бия тази игра, брат. Не умирай! Почти си минах рекорда, ама да, приятели. Бате, и само да ви напомня едно нещо. В Божидар ТВ почти сме стигнали 85 абоната, така че давайте, приятели. Още 2 абоната остават. Да, бе, наистина, приятели. Още 2 абоната остават и удреме 85 абоната. И така, приятели, нарочно го казвам в бошката, ако имам и по-други фенове тук, да ми се абонират и за Божидар ТВ, естествено. Защото някои фенове може и да не знаят за Божидар ТВ, така че зато и казвам, че и тук да се получа нови фенове и да. Така, приятели, пак ви напомням, нека да стигнем 85 абоната, защото сме много близо до 85 абоната. Да, приятели, трябва да стигнем, моля ви се, от сърце. Не! Добре, за малко добра. И така. Тук някакви тъпи реклами. Аре, колко пъти ще трябва да натискам хикс. И ви напомням, 83 абоната сме, затова давайте, приятели. Каналът ми се казва Божидар ТВ, за които тия фенове, които не знаят за Божидар ТВ, и да. Ще помоля и Дарин в неговия канал Дарин Гейминг. Ако има и той други фенове по-различни, ще му кажа и те да се абонират за Божидар ТВ. Да. Така че, Дарине, много моля, направи шортс клипче да се абонират за Божидар ТВ, да стигнем 85 абоната. Много моля, Дарине. И така. Ако Дарин ми е видял това клипче, да направи едно шортс клипче Дарин Гейминг, да се абонират за Божидар ТВ. Да ударим 85 абоната все пак. И айде, приятели, минахме нивото. Моля за малко да си мина рекорда, бе. Аре, приятели, последна игра и видеото ще приключва. И да. За сега много съм добър на BMX 2. Опънал съм се и играя това клипче. Аз пък клипче играта BMX 2. Само се моля... what the fuck? Какво направих, бе? Хора, аз някакъв трик направих едновременно се... Не умирай, добре, за малко да умра. Някакъв трик направих. Чакай, сега се пробвам друго.
Ма така е под... О, тук печеля повече точки, бе. Я? Не! Маля, аз тук печеля повече точки. Аз си минах рекорда, май. Хора, аз си минах рекорда. Аре, приятели, минах си рекорда. Ами, приятели, ако това видео ви е харесало, оставете по един лайк. Абонирайте се... Не това бе. Абонирайте се за канала Бошката, Божидар ТВ, Дарин Гейминг, Готината банда 2 само реакции и Дарката Микс, приятели. И така, приятели, пак казвам, Дарине, много моля, направи шорт клипче, да се абонират за Божидар ТВ и така. И така, приятели, на вас също напомням да се абонирате за Божидар ТВ. Ако ви е харесало това видео, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и ще направя едно шорт клипче, кога ще има клипче пак в Бошката. И да, приятели, аре, чао от мен.